въпросния автомобил, който се вижда от видеото, караше в най-лявата лента. И ние колона от коли, тъй като нали, пътувах аз най-отпред, зад мен беше Карлос, Маги, приятелката му, ние бяхме с 3 различни коли, защото всеки пътуваше от различни краища. И си карахме, пред нас имаше едно Ауди, опитваше се да го изпревари, този не даваше път. По едно време Аудито го изпревари от дясно, останах аз зад него, продължаваше да не дава път. По едно време, нали, почнах да му присветквам, няма ли да се прибере. Но той нали, се свиваше, по едно време ми се отдаде такава възможност, изпреварих го. И този моментално, в който го изпреварих, нали, аз минах пред него, намалих скоростта, жена му най-нагло снимаше с телефони, след това се изкарва жертва. Такива хора има постоянно, които правят такива неща, после се изкарват жертвите. Това е масово. Аз съм виждал и други хора, които, нали, той добре, че не попадна на някакви по-агресивни хора, защото наистина щеше да стане страшно за този човек, нали, да го набият и така, Вижда по-хубави коли и казва, аз пък няма да ви дам път. Аз му казвам, защо го правиш това нещо? Ти нямаш право да стоиш в лявата лента. Вижда по-хубави коли,